До септември тази година се очаква 90% от средствата, предоставени от Европейската комисия за подобряване на граничния контрол, да бъдат усвоени. Това обявиха от МВР. Финансовият ресурс, който комисията отпусна на страната ни, е в размер на 160 милиона евро. Ако не бъдат напълно изразходени до края на тази година, обаче, от вътрешното ведомство ще преговарят за удължаване на срока за усвояването им. Към момента от този обем от средства са освоени малко над 50%. Всъщност не освоени, а са договорени малко над 50%. Имаме една добра усвояемост на средствата. Предстои да бъдат освоени допълнително средства. Един пример, предстои да бъдат освоени около 22 милиона евро по линия на надграждане на техническите средства от системата за наблюдение на държавната граница. За подобрения граничен контрол от МВР заговориха и в цифри. Върнатите чуждестранни граждани от трети страни за 2017 година са общо 1904, с 40% повече от тези, опитали да преминат у нас нелегално през 2016. А миграционният натиск е намалял над 5 пъти. Намалели са и грабежите и катастрофите, а телефонните измами за 2017 са с 8% по-малко от тези за предходните 12 месеца. Въпреки това обаче, че техният брой остава висок, над 1200. Ето защо от МВР са готови с мерки, ограничаващи измамите по телефона. Само преди няколко дни имахме среща с, по наша инициатива, с отговорни служители от трите големи електроразпределителни дружества, ЕОН, ЧЕС и ЕВН, на която се договорихме в платежните документи, които издават ежемесечно на нашите граждани за платените сметки на ток, с червени букви да бъде фиксирано най-отгоре. МВР предупреждава, искат ли ви пари по телефона, спри, това е измама. Това го направихме, те се съгласиха, вход е проекта, ще тръгне до няколко дни. Данните показват, че от телефонни измами за 2017 година са отнети 5 милиона лева. Над 50 хиляди броя пък са иззетите контрабандни цигари, но незаконната търговия с тютюневите изделия е намаляла с 38% спрямо 2016. Спад надолу бележи и контрабандата на алкохол. От МВР отчетоха ръст на средствата, вложени за униформи и заплати на служителите. Общо 55 милиона лева бяха дадени за увеличение на възнагражденията, а останалите 100 милиона, които бяха договорени между синдикатите и премиера Бойко Борисов, ще бъдат отпуснати. От 1 март започват да се начисляват такива средно по около 81 лева към заплатата на всеки служител в Министерството на вътрешните работи. Назначените полицаи, това, което казвахме и което има в нашата програма, до края на годината трябва да има назначение. Виждате числото 1342 назначения. През изминалата година са назначени над 1000 мобилни екипи от униформени служители, които са успели да върнат в класните стаи над 11 000 деца. Над 1000 пък са полицаите, които ще бъдат командировани това лято на родните курорти.